На поредното сметище сме в момента. И това, което се вижда са, ето там боклуци навсякъде има. Ако могат да се видят. Ето тук също боклуците. Като най-интересното е, че самата земя потъва супер лесно, което означава, че най-вероятно е заравен един път с пръст, така че това най-вероятно е било някакво много по-голямо сметище. Поредното сметище на поредното село, което заснемаме, продължаваме. Ето, личи си как е запръстяно. Ето, вижда се. Вижте. Това е с пръст е запръстяно.